Петролът падна под $80 за барел, след като надеждите за отваряне на Ормузския проток и евентуална деескалация между САЩ и Иран доведоха до рязко отстъпление при цените. WTI вече е с около 9% под върховете от миналата седмица, но дали това е началото на по-дълбок спад или просто корекцията започва след силното покачване? И какво показва техническата картина? Нека разберем. Аз съм Алекс Ангелов от екипа на Skilling и в днешния пазарен анализ ще разгледаме последните движения при WTI, петролът, основните фундаментални фактори за спада и ключови технически нива, които могат да определят следващото движение на петрола. Нека разгледаме какво се случи с петрола. Фундаменталната картина показва всъщност, че петролът продължава да се понижава за трета поредна сесия и вече се търгува около $79,5-80 за барел. Само преди седмица цената беше над 87, което означава спад от приблизително 9%. Основният фактор, стои, зад което Основният фактор за това движение всъщност са новините около Ормузския проток. Това е един от най-важните маршрути за глобалните доставки на петрол и всяко ограничаване на корабоплаването през него може да създаде сериозен риск за предлагането на енергийния пазар. Последните дни обаче се появиха сигнали, че Иран и Оман работят по план за временно възстановяване на корабоплаването през протока. Оман съобщи, че двете страни провеждат технически разговори за създаването на морски коридор. Това е важно за петрола, защото ако транзитът през Ормуз се нормализира, част от геополитическата премия, която беше включена в цената на петрола, може да бъде премахната. И точно това изглежда се случва в момента. Допълнителен фактор са действията на САЩ спрямо Иран. Вашингтон обяви нов пакет от санкции, но реакцията на пазара показва, че инвеститорите ги възприемат като малко по-агресивно от очакваното. Причината е, че САЩ не са предприемали някои от най-сериозните възможни мерки, включително вторични санкции срещу търговските партньори на Иран. Това засилва очакванията, че Вашингтон търси начин да увеличи икономическия натиск върху Иран, но същевременно да остави отворена възможността за преговори. За петрола това е негативен сигнал. Колкото по-голяма е вероятността за деескалация, толкова по-малка е и премията за геополитическия риск в цената на суровината. Друг важен фактор са данните за петролните запаси в САЩ. Очакванията са запасите да се увеличат с около 1,9 милиона барела. Това би било четвърто поредно седмично увеличение. Само през предходната седмица запасите са нараснали с 4,4 милиона барела. Ако днешните данни потвърдят ново увеличение, това може да допълнително да намали опасенията за недостиг на петрола в краткосрочен план. Така че в момента имаме комбинация от два негативни фактора за цената на петрола. По-малък геополитически риск и увеличаващи се запаси. Но нека видим как точно изглежда това на графиката. За целта ще използвам TradingView интеграцията на Skilling. В момента всъщност виждаме така по-голямата картина, която е неутрална към меча, като цената се намира около $80 за барел, даже и малко по-малко. Най-важната зона, която следим в момента е 79,5-80. Зоната около 61 фибо нивото. Това е ключова зона, тъй като, както казах, съвпада с 61,8 фибо нивото. Именно реакция на цената около това ниво може да даде първия сигнал за следващо по-голямо движение. Ако видим пробив на дневното затваряне под 79,5, под фибо нивото, това би било сигнал за продължаване на нисходящото движение. В такъв случай първата зона, която бихме наблюдавали, е около 75-76 долара за барел. Тук, даже нека я маркираме. За втората зона, при пробив естествено на 75-76 нивата, под нея би била дори и по-силна около 70-72 долара за барел.
малко над 78,6 фибо нивото. Но не трябва да забравяме и другата страна. Ако петролът успее да задържи зоната от около 80 и купувачите започнат да се връщат на пазара, първата важна съпротива е около 83-84 долара за барел. Като тук се намира малко над 100-дневната Moving Average, която в момента е около 83,20. Фактът, че цената е под тази средна в момента дава мечи уклон на краткосрочната структура. Пробив над нея обаче би бил първият сигнал, че натискът от продавачите отслабва. Следващото важно ниво е около 87 долара за барел. Тук, което съвпада така и с 50% фибо нивото. По-горе имаме 95, а след това 104 нивата, които за момента изглеждат доста високо. Разбира се, те са по-дългосрочен сценарий. Ако погледнем всъщност и Stochastic RSI, в момента е около 18, което всъщност така означава, че индикаторът е близо до oversold зоната. Това е важно, защото показва, че въпреки мечия натиск не можем да изключим краткосрочен отскок или консолидация. Но за сега нямаме достатъчно потвърждение за bullish reversal. Затова основното ниво остава около 80. Докато цената се задържа над него, имаме възможност за стабилизиране към 83-84 долара, а при пробив може да видим нивата от около 75-76, че и по-низки. При подобни движения е важно да следим не само фундаменталните новини, но и реакцията на цената около ключовите технически нива. Аз използвам, както казах, Skilling, за да следя петролът и останалите пазари и да анализирам движенията в реално време. С Skilling, освен достъп до TradingView, получавате MetaTrader 4, MetaTrader 5, CTrader, както и достъп до собствената платформа на Skilling. За по-активните трейдери има и премиум акаунти с предове започващи от 0,1 пипа. Като Skilling е регулиран от SISEC, допустимите клиенти могат да получат и допълнително покритие на средствата до 1 милион евро. Предлага се и обслужване на български език. Ако искате сами да следите петролът и останалите пазари и останалите инструменти, можете да разгледате Skilling чрез линка в описанието под видеото. В крайна сметка, петролът в момента е изправен пред интересна ситуация. От една страна имаме надежди за нормализиране на корабоплаването през Ормуз и евентуална деескалация между САЩ и Иран. От друга страна обаче увеличаващите се американски запаси могат да намалят опасенията за недостиг на петрола. А технически зоната от 79,50 до около 80 е нивото, което трябва да следим най-внимателно. Ще успее ли петролът да задържи 80 или предстои нова вълна от разпродажби? Ако анализът ви е бил полезен, харесайте видеото, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да не пропуснете следващите ни пазарни анализи. А ако искате сами да следите пазарите, линкът към Skilling е в описанието. Благодаря ви, че гледахте и до следващото видео.